Здравейте и добре дошли в днешното видео, където отново ще разглеждаме пратка от Temu. Като в днешната пратка имаме един продукт, който смятам, че е скандално добър и ще ми бъде адски полезен. Също така, вие ако желаете още такива видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да се запътваме към BoxNow, защото там ме очаква и моята пратка. Изпържих се, но успях да взема пратката. Айде към вкъщи да я разгледаме. Ето че вече съм вкъщи и е време да отворим нашата пратка. Преди да започнем обаче, искам да ви кажа, че ако използвате моят промокод, получавате купон за 200 лева в приложението. Другият начин, ако не искате да го въвеждате, е да използвате линкът долу в описанието. Айде сега да отваряме кутията. А първото нещо, което имаме тук, е преносимата прахосмукачка, която си поръчах за колата. Сега, нека отворим тази прахосмукачка и директно слизам да я тествам в колата ми. Почваме с тази част, която има филтърче. Ето я самата база. Между другото виждам, че се зарежда с USB-C, което е много яко. Това тук, доколкото виждам, се слага от тази страна. И вътре имаме няколко накрайника. Ето този тук и този с четката. А ето го и кабелчето за зареждане. Като с помощта на този адаптер ще мога преспокойно да си зареждам тази прахосмукачка. Давайте да я включим да се зареди малко и да я пробваме. А, всъщност, то тя има батерия. Това може да се използва и като вентилатор отзад, знаете ли как духа. И след като заредих прахосмукачката, е време да я тествам в колата, тъй като тя е малко мръсничка и не съм я чистил отдавна. Айде да видим как ще се справи. Ами, още не съм приключил. Обаче може да видите резултата, като последната част ще я довърша, използвайки нагръдникът и екшън камерата, а до мен в момента има някаква гадна оса, която се опитва да ме ожили. Ами, стига толкова чистене, като цяло върши си работата и по-скоро е предназначена за по-малки места, не за стелки със сигурност, но както виждате и това може да чисти. Уля-ля, идваме и до едно изключително сладко нещо. А именно, ето този джойстик, който ще го използвам сега на телефона и ще мога да цъкам игри много по-лесно. Време е за следващият продукт, а той мисля, че е най-готиният. Давайте да го отворим. Уху, това нещо си идва и с кейс. Въй! Добре, добре, добре. Определено изглежда много яко. Имаме още нещо в кутията, което нямам представа какво е. Може би има кабели тук. Да, точно така. Още едно USB към USB-C. Тук имам готини стикери. Мога да му удължа с 6 месеца гаранцията, ако сканирам този тук QR код, което е супер. Това трябва да го пазя. Имам Xbox Game Pass подарък. Ето я картичката, а кодът е ето тук отзад. Ще си подсъкам, доста ми се струва. И тук имаме опътване. Давайте да видим и самата джаджа. Така. Уляля. Добре. Изглежда много яко. Имаме няколко варианта на бутоните, значи ще мога да си ги сменям. Ето го и самото нещо. Това е от едната страна. А това е от другата. Като след като ги отделя, чакайте сега. Тук имам още някакви неща, които мога да си ги сменям. Така че след като се захабят основните. Мале, мале, то отгоре има контроли. Отпред има адски много. Отдолу имам. Аз мисля, че игрите на телефон сега ще ми станат адски лесни. Това тук, между другото, е стопер за телефона, като може да се повдига доста. И аз мисля, че е време да го тествам. А сега е време да включим устройството и да видите коя игра ще цъкам на него. За да го включите, единственото, което трябва да направите, е просто да си сложите телефона и то е готово. А няма как с такова яко нещо да не цъкам и GTA San Andreas.
Уля-ля, погледнете само. А, господин полицай, здравейте. Ще открадна кола пред вас. Ще направите ли нещо по въпроса? Ами, изглежда, че не. Единственото, което трябва да си оправя, според мен са малко контролите, тъй като газ се дава с ето този тук клавиш. А пък спирачката ми отгоре. Според мен би трябвало да е обратното. Но нищо. Това е първото включване на устройството и няма как всичко да бъде перфектно. Обаче искам да видите колко смут върви играта. И преди години такова нещо на телефон дори не беше мислимо, че е възможно. Ето го и мапа, между другото. Абсолютно целия си е с джойстика, мога да зумвам, да зумаутвам. С тези отстрани бутони мога да си сменям камерата. Това тук какво прави? Ми, нямам идея, честно казано. С тези тук си контролирам радиото. С тези отсам нищо. Или поне аз така си мисля. Не знам с кой се сменя камерата, ама нищо. И да, от сега нататъка той нещо ще ми влиза в употреба, когато пътувам на някъде и да речем в самолета съм си и ми е скучно, вадя си го, защото както виждате е супер портативно и не взема почти никакво място и ще мога да си цъкам любимите игри на телефона без никакъв проблем. Извадих направо цялата това, за да ми бъде по-лесно, след което не знам защо, ама забравих и си взех още един статив за телефона. Но нека има. Следва едно малко зарядно за стена, разклонителче, тъй като аз до себе си имам доста контакти. Обаче не стига, че това е Fast Charge, ами има и два USB-C изхода и две USB 3.1 изхода. Така че от сега нататък с този адаптер ще мога да зареждам повече от едно устройство. И нещото, от което имах нужда адски много, е нагръдник за моята екшън камера. Знаете, имам такова за глава, но така и не си взех нагръдник. Само да го разтегна малко. Палянка, вече като кара мотор, ще мога да си слагам GoPro-то тук и да имам много по-яка гледна точка. Отколкото предният път, когато си го бях сложил върху каската. То просто самата каска няма такова. Нека сега ви покажа и малко от гледната точка, използвайки нагръдника, докато чистя. Така. Първо, вкарваме това. След което вкарвам екшън камерата в туй кейсче. Между другото тази екшън камера я продавам, тъй като не я ползвам. Ако някой се интересува, може да пише в инстаграма. След което я слагам тук и стягаме хубаво. Вдигаме ето така и сме ние. Преди да приключим с това видео, искам да ви напомня, че моят промокод ви дава цели 200 лева в приложението Temu. Важи само за нови потребители, а ние до тук ще приключваме с видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар с мнение за продуктите и дали видеото ви е харесало. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!